Стефания, не можеш да искаш развод. Лоренцо, ти ми изневери. Но ние имаме син. Знам и ти си прекрасен баща. Така че бъди сигурен, че няма да имаш никакви ограничения от моя страна по този въпрос. Да, но бракът ни не може да приключи така. Освен това го направих от любов. Любов? Да, бях влюбен. Това не беше просто секс. Моля те, не дей. Стефания, бях влюбен, но после любовта свърши. И разбрах, че те обичам. И съм тук, за да ти поискам прошка. Възможно ли е все още да не си разбрал какво означава да обичаш? Не разбирам. Не можем да мислим да правим всичко, което ни хрумне в името на любовта. Когато действията ни са водени от истинска любов, те не нараняват близките ни. Позволяваш да се ръководиш от първичните си инстинкти, а не от любовта. И какво правиш след като си ги излял? Под прикритието на любовта се връщаш тук и ми искаш прошка? Не, няма да го позволя. Защото аз, за разлика от теб, знам какво означава да обичаш. И от този момент нататък съм решила да обичам истински себе си.